Болката не е просто сигнал за страдание, когато става въпрос за нашето движение. Тя може да бъде наш съюзник, която да ни насочи към проблем, който се нуждае от спешно внимание. Казвам го като човек, който е преминал през редица травми и дълго време се е борил с плоскостъпие. Въпреки че бях в много добра форма, болките просто не ме оставяха на мира. Докато един ден просто една по-сериозна контузия не ме изкара както от спорта, така и от активния начин на живот, който всъщност обичам. Защо тази фундаментална основа, която има толкова огромна тежест върху здравето и движението ни, остава пренебрегната? Образователната система не просто пренебрегва двигателната култура, тя дори не притежава ясно разбиране за значимостта и смисъла на това понятие. Медицината от своя страна може да е изключително ефективна и добра в лечението на някои състояния, но когато става въпрос за превенция и култура на движение, тя просто отсъства. Вместо да ни учат как да използваме естествените си движения, често биваме насърчавани да разчитаме на стелки, лекарства и сложни процедури. Истинският проблем се крие в нашите модели на движение. Как тичаме, как ходим, как се навеждаме, как стъпваме, дори как стоим. Всяко едно движение е резултат от нашите двигателни навици. Но без тази осъзнатост, без това разбиране, ние разчитаме единствено на късмета да сме изградили едни добри навици. Но за съжаление, практиката ми показва, че всъщност повечето хора нямат този късмет. Лошите двигателни навици водят до мускулни дисбаланси, а мускулните дисбаланси от своя страна водят до гръбначни изкривявания, деформация на стъпалата, както и увреждане на ставите ни. И в крайна сметка всичко това води до много болка. Професията ми е свързана с това да помагам на хората с техните болки, както в глезените, ходилата, кръста, раменете, без значение. Не мога да се нарека физиотерапевт, кинезитерапевт или постуролог, защото за мен това са просто инструменти. Целта ми е да покажа, че осъзнатото движение и личната отговорност водят до трайни позитивни промени. Ежедневно се сблъсквам с хора, които страдат от някаква болка и дискомфорт, било то в стъпалата, глезените или коленете, и има едно общо между тях. При всички тях се наблюдава, че те имат неправилни двигателни навици, за които дори не подозират. Приемаме за даденост това да се движим пълноценно. Да, то ни е вродено, но всъщност не е съвместимо с средата и с начина на живот, който водим. Още от ранна възраст изграждаме неправилни навици, които потискат естествения ни инстинкт за движение. От деца прекарваме часове наред в седнало положение, в неестествени и статични позиции, които променят както структурата, така и функцията на тялото ни. Изучаването на нашите двигателни модели на движение, изграждане на правилни навици на движение и овладяването на физическите ни качества е ключът към здравето и превенцията. Нито един външен фактор не може да замени силата и въздействието на естествените движения на тялото. Програмата Здрави и свободни ходила не е просто книга с упражнения, които да ти дадат временно облегчение. Това е цялостна концепция, която ще промени начина, по който се движиш, чувстваш и възприемаш движението. Това не е крайната дестинация, а началото на един нов активен начин на живот. Тази осъзнатост ти дава възможност не само ти да се чувстваш по-добре, но и да предадеш знанията на своите близки. Нека заедно с личен пример да променим тази култура в една по-добра посока.